Здравейте, градинари! Вече е 2 юли и ние решихме, че е време да освежим малко нашата градина, да я изчистим от бурени, от плевели, да позасадиме някои неща като късно засаждане, като втори култури. Ние като за начало ще махнем мрежата срещу градушки, не се очакват повече градушки и ще си оплевим около пипера и после ще ви покажа как се развива. Да, защото е станало прекалено натурално стопанство. В това видео, най-дългото, което сме правили до сега, ще видите и други интересни неща, които ще направим този ден в нашата градина. След като почистим около първите ни лехи с пипер, които засадихме в началото на юни, ще ви покажем как почистваме около плодните храсти покрай оградата, където след това ще мулчираме с геотекстил и върху него дървесен чипс. Това последното ще го видите в следващия ни клип обаче. След това ще видите как махаме марулите и репичките, защото не си ги обрахме предната седмица и вжегите цъфнаха и вече не стават за ядене. Затова отиват в компостера. Следващия път, когато засаждаме марули, ще внимаваме повече да ги оберем на време. Част от лехите, където имаше марули, ще засадим лук, а в останалите домати от вкоренени колтуци. Ще ви покажем и как се развиват картофите, които засадихме в чували. Това с вкоренените във вода колтуци от домати е много интересно и в следващите клипове ще следим развитието им. В този с марулите? Има ли специално къде? Другия. Тук? Да, пълния. После ще преобърнем. Доста трева кума. Това са първите ни засадени 4 лехи с пипер. Една седмица по-късно засадихме още 4 по-малки лехи и една от големите. Имаше доста студени нощи през юни в нашето село и пипера малко закъсня в развитието си, но вече цъфти обилно и ражда плод. Да почистим малко около оградата на съседите. Тук има засадени храсти, малина, капина, боровинка, касис, арония. Това е една арония. Тук тръгнала е в началото на юли, не знам защо толкова късно. И сега ще освободим около храстите. Бени после ще мулчира. И става много красиво. После ще ви покажа надолу какво е направила. Преди да мулчираме, трябва да поизчистим разни тревички, диворастящи хращчета. Така снимка. Това е касис. Покрай оградата засадихме пролета по 10 корена червени черен касис, 10 корена малини, 10 корена капини, 5 храстчета арония и 15 боровинки.
Днеска е един изключително горещ ден, още от сутринта. Просто не знам колко часа, може би няма 10 още, но температурата надхвърля 30 градуса. Малко почивка и след малко мисля да махна от градината, да оскуба всички репички и марулки, защото вече е топло и техният сезон приключва. Те се опитват, марулите се опитват да цъфтат, вече не правят толкова листа. А и доколкото знам, и вие предполагам, че като цъфне една марула, тя вече е горчива. Ние в нашата градина имаме доста лоло роса, която по принцип има лек горчив вкус, а сега вече съвсем. А пък репичките ни прави впечатление, че когато почнат да цъфтат, те изкарват едно много дълго стебълце и то цъфва. И тогава просто репичката отдолу изчезва, все едно самото растение се храни от своя кореноплод. Така мислиме, все още не сме проверили дали е вярно. Лора! Лора! Къде си, Лора? Ела тука! Лора! Лора! Кучи, кучи! Ела, ела! Лора! Къде си, Лора? Лора! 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 Ела тук! Лора! Лора! Къде си, Лора? Лора! Ела, ела, моето момиче! Ела, ела! Здрасти! Здрасти, здрасти, здрасти! И тя продължава да търси Лора. Ами тук те всичките трябва да ги махнем, защото... Да, прецъфтяват вече, много топло. Да, горчат със сигурност. Абсолютно. Даже ми е пък жал да ти кажа. Ама миналата седмица не бяха така и виж как не ги набрах. Да, изпуснахме ги. Нищо вече ще знаем. Те сега са за компоста. Те тук, които са какъв дъбов лист. Да. Те може и да са добри. За тея не знам. Не, те цъфтат, те долните. Те тъмните са хубави, според мен. Те лово роста всичките ги махай. Ами махай ги, да. Не знам, виж. Изпуснахме ги в тая леха. Да. Тук има лук обаче. А него не го. Не го. А това да го остава ли е така за... Еми... Виж, ето ти пак моите приятелски мравките. Това? Да. Аз предлагам и те да ги отстраним от тук. Тук ще видим дали ще може да си направим една салатка. И това го махам. Махай. А тук какво? Тиквички ли да бъдат? Имаме малко домати за късното посаждане като втора култура в тая леха. Виж, изяждат им просто, мравките изяждат отдолу корена. Това съм го отрязала така да видим какво ще пусне. Добре. Нека си седи. Само да носли. Давай. Друг път. Къде ми изчезна магданоза, не знам. За салатка ще ги пробваме. Дали може да стане нещо. Но ще освободим цялата лисичка. Това е за компост. Да. А тези? Ами не са добре. Виж, че те са направили по един лист от как си ги разсъдих и искат да цъфтат заради това. Обаче там, където са в повечето време под ябълката, след обяд не ги играе слънце отзад и са по-добре, виждаш ли? Там са идеални. Да, там ще ги оставим. И после септември пак на свободните места. Да. Септември, да. Марули. Репички, марули. А сега трябва да отидем и на репичките малко да ги... Те ги оставяме така за експеримент. Добре. А това са репичките, които се поколебахме дали да оберем предната седмица. Сега вече не стават за ядене и отиват в компостера.
Съжега лък от компот. Така, тук ни се освободи малко място в тая лехичка от репичките, които махаме. И сега ще сложа отново арпаджик, за да си имаме пресен лук за салатки. Почти през целия сезон по този начин. Така през 15 на дни си боцкаме арпаджик. Така, слагаме го лукчето, ето така. Идеята е без копаене, с плевене само от време на време, когато нещо много ни пречи. До тук всичко върви добре. Става дума за лука специално, защото имаме постоянно лук, пресен, за салати, както казах вече. И сме си оставили такъв, който в момента прави глави. Загубих си редчето. Ето така си го засаждаме. Само внимавам брадичките да са надолу. И после поливаме. Почвата не е напълно суха. Все пак е подготвена по някакъв начин. И си боцкаме. Аз няма цялата леха до тук да я запълна с лук, защото тук искам наистина да пробвам. Така, тук в тази леха ще пусна още 2 редчета с лук. А надолу, ето тук искам да опитам в тази част да насада късните домати и да видим какво ще случи. Дали ще има някакъв урожай от тях. А плюс това имаме и колтуци, които се вкорениха вече. Ще ви покажем в по-нататък и с тях какво се случва. Какво ще го правим толкова много лук? Не знам. А това какво е? Ще направим сок от лук. Да. Като сок от бъс. Виж какво ще го правим на връзки и на пазара. Много им е странно на хората. Как не окупаваме, нали виж майка ми веднага мотички. Мотичките, да, задължително. Ами това е идеята без. Виж какъв хубав лук имаме и там, дето съм го оставила за глави, толкова големи глави е направил. 3 пъти по-големи от нейните, дето ги окупава. Ама това е, защото тъпче тя... Понеже седи в земята, има пътека и като ходи по пътеката оттъпва всичко и не влиза никакъв въздух. И да, за нея е най-шокиращо, като че ли как така. Как така никой не копае, да сме си за нищо я нямаме. Така, колкото си направя ред и това нещо, като го направя и тези се затрупват, виж? Да. Дори почти прав ред си направил. Да, което Крива лехата всъщност. Не, аз не мога, винаги са ми накриво редовете. Аз толкова се надявах един хубав прав ред, като застана с камерата от тук и всичко да опълното по конец. Не, сравнително право е сега, нали? А ти се разгледаш ли после да видиш от тези колтуци, кое става и кое не? Да видим колко корена има от тях. Абсолютно. Защото има и разсад, там един, мисля, че са чери домати. Много ми е любопитно просто. Тук след марулите как се е променила почвата, виждаш ли? По-различна от пролетта. Майка, като види тези домати, живем са кокори. Да. Откъде сега по такива домати се показали? Така и така освободихме място в някои лехички, както казва Бени, да насадиме малко късни неща. Т.е. летни неща, юли месец, които ги береме по-късно. И понеже имаме много вкоренени колтуци, значи за вкоренените колтуци не сме говорили и няма да говорим чак толкова много, но по принцип, когато имате някакви колтуци, когато си колтучите доматите, можете да ги сложите във вода. Горе-долу те са на 3 седмици. 3 седмици някъде. Те са на 3 седмици. Някъде след първата седмица започват да пускат коренчета. Ето така. И... О, гледай. Просто чудесни. Просто са страхотни, да, за засаждане. И сега точно ще използваме свободните лехи или местата, които освободихме в лехите, за да засадим малко домати. Интересно на колтуците е, че за 3 седмици, освен че се вкоренили,
са цъфнали и тук дори видях и вързали колтуци, да. Ето, имаме си доматче тук, доматче тук. Това чери ли? Не знам, не са черита, но вероятно това, точно тези не се чувстват добре. Да, това ще Представя, че имаме страшно много колтуци, сега ще подберем най-силните от тях и ще си допълним елхите с домати. Колтуци, които ще родят малко по-късно от другите домати. Хубавото е, че не ги чакаме 2-3 месеца от расът, а те са почти готови и веднага ще започнат да се развиват. Да, ето ти. Една лопатка. Да, една лопатка. До тук ми е лука, да знаеш. Добре. Значи при такова късно засаждане е много важно да си умокриме почвата предварително и също така да изберем такъв момент от деня, който да не е много горещ. Днес е доста топло, днес е доста топъл ден, но тук е сянка, където ще посадим доматите, така че не е проблем, че е топло днес. Пуска. Дай. Ето. Добре, дай ми ги на тези, да ти ги подавам, а ти си направи... Аз ще направя дупчици. Ти си направи дупчица, да? Тая марулка си оставяме за експеримент. А тук, нали? Едно, две, три, 4. Чудесно. Е така в тази част горе-долу, нали? Да. Добре. Ние да видя какво ще... махаш им листата, нали? Така както си съдиме. Обикновено. Удобни листа много нямат. Да. По едно? По едно. Ето ти едно. Еха. Дълбоко. Е такива хубави корени. Така добре ли? Така е чудесно. И малко ги понатискаме, нали? Понатискаме, да. По-късно ще полее. Виж каква прическа придобих. Ето тук виж, така ще ти ги сложа. А тук ли сега да сложа или тук? Малко да ги разминаваме, нали? Добре. Ето. Виж колко не си умокрих много добре, но... Още малко. Това е мъничко ти. Това е много мъничко. Нищо, трябва всичките коренчета да са в земята. Така ще ги приготвя по-читавите. Ще е така. Това е цъфнало при теб. Да. Много интересно. Май много ги сближих, тук повече ще съберем, отколкото предвидих, ама това ми е коронния номер. Някак. Лошо няма. Не знам. Гледай. Какво? Родило, виж. Да. Колтуче. Браво. Ох, аз трябва нещо да направя с косата си, че... Добре, те беха между другото по-малките. Сега ще ти дам малко по-дълги. Тук ако искаш да ги сложим от север. Не, дългите, да, това го говорихме веднъж от северната страна на реката. Значи все пак нещо съм запомнила. Добре. Това аз не съм го казала, ти си го казала. Така че все пак виж, че те слуша. Така? Виж, пак всичко изкривих. Не знам защо така правя. Искаш ли ти аз? Какво значение има? Не. Кой като нас? Това между другото е невероятно удобно. Те колтуци така или иначе ги хвърляме. Значи режеме, пречат ни, хвърляме. В един момент може да се наложи по някаква причина. Някой домат се разболее или градушка падне, да замениме някой корен с друг. Аз много се впечатлих, когато една жена в някакво видео каза, че колтуците, които е изхвърлила, са поникнали и есента си набрала домати от тях. А и в едно видео на мама котка, помниш ли? Тя мама котка много говори между другото за колтуците. Аз дори тук не се разпростираме много. Ще ви дам линк в описанието между другото. Аз ще спитам да намеря точното видео в нейния канал, където обяснява за колтуците. И наистина, вижте какво се случва. Сега имаме някакви празни лехички, опразваме други лехички, махаме марули, репички и неща, за които вече е супер топло. Ние си имаме готови домати. Дори, както ви показах, цъфнали, вързали, да. Да напълним тази лехичка, имаме и още лехички. Да. Може би утре, но днес ще напълним тази. Дай си изберем някои хубави.
които се чувстват добре, защото не всички се чувстват добре. Сега ние сме сложили някакви десетки корени, някои се вижда, че са прекрасни, други не са чак толкова добри. Виж, нашите култуци си имат култуци. Култуци с култуци, сега това не знам. Ето този е Това добър. е своеобразно така. Това е само при нас може да се случи. И знаеш, ще си подберем и ще си засадим някакви. Цъфна около тук. Това го махаме. Цъфна около тук. Това нещо не е добре. Тук има също добри, ама за другите сега оттам само избери. Ето родилко от тук. Около тук. Там. У компостера. Да махам ли култучетата? Не знам, не. Остиги да ги вкорениме те, да. Добре, айде, няма. Много стрес ще ми дойде. Типа. Някога. Майка ми не напразно нарича нашата градина, че е опитно поле. На нея хич не се вярва. Нали? Ама погледни колко стотици домати имаме по-надолу. В прекрасно здраве. Това детенце я виж тук пред себе. Сега го нарече, така трябва да го засадим, а иначе не. Иначе не, да. Ето един голям. Ма защо бе там горе тези попарените от сланата, колко изглеждаха страшно, а сега са най-хубавите. Най-хубавите, верно. Засаждаме. Засаждаме всичко. Чакай сега да почистиме. Между другото, ние си чистиме тук и сигурно не ви е много интересно, обаче да ви покажа дясно от мене. Дясно от мене са картофите, които засадихме в клипа за засаждане на картофи в чували. Те се развиват страхотно. Между другото няма... Аз какво за колорадски бромери се оглеждах, няма това наблизо, май никой не гледа 10 на километра най-близката картофена нива. Чакайте само да ви покажа картофките. Страхотни свежари. Сега аз предлагам до година в тези съндъци повдигнете лихия, така да сложим чували, виж? Много смешно. Да. Ай сега да разсъдиме малко. Дай. Сега ти копай. А ти какво ще правиш? Аз ще ти подавам. Дай. И какво беше, всякакви баламурници говорят глупости. Да. Много интересен коментар. Ама това ми е любимия коментар. Винаги, като качим видео, очаквам да имам от същия човек. Същия господин, да. Всякакви баламурници. Трябва да се замислим за името на канала нещо. Да. Дали да включва баламурници. Баламурници говорят глупости. Може да споделите долу в коментар, дали ви харесва това име. Това беше баламурнишко изказване. Да. Ще го изрежеш едно. Аз нищо не режа, както знаеш. Гледай как внимаваш, значи какво говоря, най-високите от север. Да, обаче как ще го копаеш сега? Проблем. Това е такава експериментална лехичка. Ама ще я покажем следващия път. Съдихме си ги, няма да ви отъкчаваме с всяка една дупка. Това беше за днес в общи линии. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. До нови срещи! И до нови срещи!